Продължаваме с даряването, че камерата няма много. Знам. Ами, заради той дайте по-накратко. Ужиря Версел Савренге. Подарили Бари Пен. Подарил елече, поличка ли това, извинявам се, туника и едно костюмче. Да бъде жива и здрава. Le pare. И каравичката да, и стотинки да е жива здрава като тези железни монети. И 50 лева подаряват. Somangия смипен. Симан девла трин чаве. Штар сито или трин? Штар, ой печале, штар. Симан девла штар чаве. Legime kamera, legime kamera, kamera, kamera. Mechale, baktale, da deske taylache, akana, gilaba. Ицекни пенагана. Поздравявам своите сестри, 6 сестри и един брат. Да бъдат живи и здрави. Също така поздравявам майка си и баща си. Най-вече на малката видовничка, родителите да бъдат живи и здрави. Айде, Ешов пея те опрал. Пускай. Аскерин си кала, шопчея, олси девламо, бактале. Аскерин си кала, шопея, каяве. Kelela, koče mi struva, hiljada, a pak zlata mi sestra, milioni. Ne mogu za kalja. 20, 30, delen Nikala, delen mi pen, 40, de savre, delen savre. Или Сарки Поския Саве. 40. 40 лева. Хубав кичек. Сега. Nastim meto bikiro, kaisa na mange meto eko.
И настим да настим калабигиро. Настим да настим сте. Слева и продължават. Един бъс, колега. Кочо, те пяме да играм. Бъс, колега. Тароцик неба Чоророме ачилу Чоророме ачилу Ето поздравява Бажанак си Кочо от Мето специално. Тежкия. Тароцик неба Чоророме ачилу Чоророме барилу Кодромиме ачилу Савидай синема. Благодарим. 50 Чоророме ачилу Чоророме барило. Ама преди място да мога снима камерата. Така. Още 50 станаха 100. Моля Бога всяка. Айде, 100. Стой 40. Да, още 10 да не ги бъркаме, брат. Айде, Мечо. Пускай. Стой, дай ми штрайк. Живота ми причинява да страдам аз. 150 лева специално. И продължава. Хайде. Гимнастика. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. 200 лева от Баджанака, жив и здрав. Мето тежкия подарява 200 лева. 30 лева от Бай Саврис.
Кичек, кичек. После. 20. Индийски, певдински. Певдински танц. Певдински. Още 30, 50 лева. Гимнастика. Едно, две, три, 4, 5, 6. 20. Казанлъшки кичек. Чумракачки так, та чумрака. Хайде! Яваш. Да видим тук. Гимнастика. Едно, две. Чичето. Започва 10 лева. Ощирам ние, още европейско бияв. Европейско бияв. Айде, Яша. Устирам ние, усти путар ударам, коте шарям, авена бори магелам. Братленце, станаха 20, още 10, станаха 30. Европейско бия меча веске такера, ака я ги гилявам, оригинално пашалам. Европейско бия меча веске какера, Алексиске ме када, чукаровни ме када. Който да е останал от моите хора. Само обратно. Продължаваме с даряването. Първо почваме. 20, 30. Кажи коя песен искаш. И кадале Candarendar Aceda Babam berke И надара И... така, да, още 200. Песента да продължа за Светла. 500 лева. Надара Babam berke Que chabone avena En lovenza Nadara Babam berke. Да. Даже 10 лева поне, да станат 65, неубаво, виж, щастие, нещастие, щастие. Ти иска най-хубавите песни за тази вечер. Даже 10 лева и ще ти направя сега новия кичек да чуеш. Де. Кабадан кичек. Добре. Моля те се, не се мешете в моята ръце. Още 10 лева дай, брат. Дай, че... И Гили Кероски. Девятката. Така. Добре, де 10 лева най за ги солката. Амплико. Амплико чуаджи 10 лева де. Да станат 60 поне. На малката Михайла. Той ще удари рекорда, дядо. Папото си най-силно, аз знам.
Папото ще дава, бе. Той си приготви 200-300 лева. Той си знае човека. Пенсията каквото е цел. Дядо да почва с една моната от 50 стинки. Да. 10,50. И дава 2000 лева на Борко без ДДС. Ами... наш нокони. Мангела, Лескеромни, Златно, Рашерино Данцинго, Кечеко, Шипка, една Рамзи Дърбек, като започва оригинално, бавно, леко и до върха. Без да спира никой, 2000 лева за оркестъра. Ни занимима, назакаш са, на. Без глупости казах, без глупости. Без глупости. Давай, Рамзи Дърбек! Хайде, Чаврален! Хайде! Барабаристите втори път така силно да ни чукате. По-лекичко.